Кризата в Украйна ескалира. Десетки загинали етнически българи. За това съобщиха пред BTV организациите на нашите сънародници. Освен заради военните действия, някои са починали от глад. Български правозащитници настояват за хуманитарен коридор. Какво е последното развитие на конфликта и застрашени ли са бесарабските българи? С подробностите Рада Домусчиева. Добър вечер. Добър вечер. Според последните данни, с които разполагаме в момента в Южна Украйна, на границата и с Украйна и Южна Бесарабия, върви концентрация на украински военни сили. Това се случва ето на тези две изключително важни точки. Това са мостовете край молдовското село Паланка и при Белгород-Днестровски на юг. Тази линия свързва Южна Бесарабия с континенталната част на Украйна. Целта на това струпване на войски, според нашите източници от Болград и от Измаил, е областта, която е гъсто заселена с българи, да бъде изолирана. А причината – масовият отказ на българи и на гагаузии да бъдат мобилизирани. Много от бесарабските българи, с които се свързахме, не пожелаха да показваме лицата им и да споменаваме имената им от страх. Има загинали от Бесарабия 40 човека. Мобилизацията тече само от Болградски район над 1000 човека. Колко точно са жертвите, не се знае, заради характера на военните действия. Украинската армия не влиза в директен бой, а воюва основно с реактивни снаряди. Тези, които загиват и ги докарват в гробове, от държавата нито една стотинка. Българите събират някоя стотинка за погребение, за да се помогнем на тези семейства, където има загинали. Има и етнически българи, които смятат, че е техен дълг да се бият за Украйна. Има войните доброволци, има в Националната гвардия, в войската. Тоест те изпълняват своя дълг. Такава позиция зае и посланникът на Украйна в София в ефира на BTV. Мобилизацията касае всички. Няма никаква дискриминация по национален, религиозен, езиков или някакъв друг начин. Това, което стана в Одеска област, ние знаем за това, е резултат за недостатъчно информиране на хората за мобилизацията. В същото време правозащитници настояват за хуманитарна акция. Нашата идея е да им се даде хуманитарен коридор на нашите, нещо като дипломатически коридор, за да ги спасиме и да им се даде съкратена процедура за гражданство. Какви помощи събирате? Значи най-необходимото, което е дрехи и храни. Имало е също в отделни места, където са блокирани и от глад хора, които са загинали. Организациите настояват с акцията да се ангажират и Червения кръст, православното духовенство и държавата. За да придобиете представа за какви мащаби става въпрос, ето това е картата на Южна Бесарабия. С лилавите квадратчета са отбелязани градовете и селата, които са компактно заселени от българско етническо население. Между 230 хиляди и половин милион са етническите българи там. Има и гагаузи, албанци, молдовци и други. Те бягат от територията на България, от кърджалиите по време на Османската империя в началото на 19 век. В същото време продължава ужасът и в Донецк. Там с месеци хора живеят под земята заради бомбардировките. Вижте специалния репортаж на нашите пратеници в Украйна. Стотици хора обитават подземието на бивш културен център в Петровски район на Донецк. Много от живещите тук са останали без дом и това е тяхната единствена алтернатива. Последната масирана бомбардировка е била преди седмица. Намираме се в бомбоубежище в покрайнините на Донецк. В момента той е приютил стотици хора, някои от които живеят тук от месеци. Много от тях са деца. Оплакват се най-вече от липсата на хуманитарна помощ и храна. Дойдохме тук, защото ни бомбардират всеки ден. Дойдох тук за постоянно на 2 август. Поверили са ми да се грижа за дете на 4 години, Антоша. Имаме дом наблизо, но живеем тук. На метри под земята за десетки деца ежедневието минава в игри между бетонните стени. Те не посещават училище. Някои от тях не са излизали неоткрито от началото на януари. Тесните помещения са пригодени с подръчни средства, за да обслужват единствено основните нужди на обитателите. С продуктите при нас винаги е сложно. В момента те привършват, а хуманитарната помощ не винаги достига. Надеемся,
Надяваме се краят на войната да бъде скоро. Надяваме се, защото вече нямаме сили. А докато стотици местни жители се крият в подземията на улиците и в центровете за раздаване на хуманитарна помощ, краят на войната изглежда твърде далеч. За BTV новините от Донецк, Георги Тотев. На този фон опитите на световните лидери, на германския канцлер Ангела Меркел и на френския президент Франсуа Оланд продължават. За денонощие те направиха совалка между Киев и Москва, за да обсъдят с президентите Петро Порошенко и Владимир Путин нови инициативи за прекратяване на огъня. Конкретни резултати до момента няма, но пък срещите и разговорите им продължават и утре между четиримата във видеовръзка. Рада Домусчиева за кризата в Украйна. Благодарим ти.